Диего, как може да си толкова спокоен? Не те ли гризе съвестта след това, което направи? Ти окуражаваш Мигел да си тръгне. Супер! Групата ще се разпадне по твоя вина. Ако иска да се върне в Монтерей, не е болка за умиране. Стига сте се карали. Не се караме. Стига, приятели. Нали уж сме група, нали уж дойдохме, за да се забавляваме. Имаме само два избора. Да направим концерт и да се насладим, или да го отменим. Много е просто. Отиваме ли в Чикаго или не? Да или не? Добре. Заради групата. Но без проблеми, без караници и подобни неща, които не ни помагат изобщо. Нали? Заради групата. Заради групата. Заради групата. Винаги. За групата.